Здравейте, приятели! Ние сме leximoti.com и днес ще ви представим още една страхотна възможност за инвестиция на цени директно от строител, без никакво допълнително оскъпяване. Този просторен тристаен апартамент се намира на етаж 7 от новореконструираща се сграда от смесен тип, която предлага жилищна и бизнес част и е в напреднал етап на цялостно преустройство. Имате възможност да го закупите на разсрочено плащане с гъвкава схема, съобразена с вашите финансови възможности. Подарете си имот с топ локация, в изключително солидно построена, модерно завършена сграда на ключово място в град Русе, близо до училища, бизнес учреждения, шопинг центрове, заведения за обществено хранене и възлова пътна инфраструктура. Сградата разполага със собствени открити и закрити паркоместа, които можете да закупите при изключително изгодни условия, на цени директно от строителя, без никакво оскъпяване. Обадете ни се, за да организираме среща, оглед и да обсъдим финансовите условия, които биха облегчили максимално вашият бюджет. Нашият екип от специалисти може да ви съдейства както с проект за интериорен дизайн, така и с довършителните дейности, за да превърнем вашето ново жилище в един модерен и уникален дом, който е в синхрон с вашата индивидуалност и светоусещане. Обадете ни се, за да научите повече и да разгледате този прекрасен имот. Ние сме leximoti.com и ще се радваме да работим заедно. Чрез нашите утвърдени партньори от банковият и застрахователния сектор, ние от leximoti.com съдействаме абсолютно безплатно за всякакъв вид кредитиране, застраховки и инвестиционни програми, според индивидуалните нужди на всеки наш клиент. Обадете ни се за безплатна консултация. Очакваме ви на 0887 534 969 и на 0876 684 626. В случай, че имате имот, който искате да продадете или отдадете под наем, ще се радваме да ви помогнем. Ние знаем най-краткият път до вашият купувач или наемател. Благодарим ви за доверието.